mamu, zabij moj telefon, znači zabij moj telefon, ugodi se na mama i pokaži kako pravi video. Može li ti da za svaki slučaj ne nabereš da bi gledao? Eke, bolo te gledao. Naberio, hajde da. Kako je na vašeg uzmana? Dobro što sam mogu za dobro video. Prosite ti preče. Ništa ne preče. Vratite se za tvarje. Следваща станция Западен парк. Next station Западен парк. Ето, дръж сега и тук я насочвай към мене. Идам до тази да мога. Моля те. С багажа и с телефон няма да обикарам. Тук е затворено. Внимание! Вратите се затварят. Тате, дръж го, може да се обади. Добре, дръжи го отворен калъфа, виж. Виж, може да звънне. Так му так. Ако звъни, нали ще ти му? Не, той ми има без звук. А, сега не мога да държа по цялото време. Добре, си звук. Намери я пак.